Нека да се изправим заедно в Неговото присъствие. О, имате от шумните столове. Издигнете ръцете си към небето. Святия Дух ще докосне тази вечер. Ако ти си дошъл с очакване и с внимание и си изцяло насочен към Святия Дух, Той ще те докосне тази вечер. Той ще изцели тази вечер. Той ще благослови тази вечер. Той ще промени живота ти тази вечер. Той ще промени семейството ти тази вечер. Ако ти си дошъл с отворено сърце, нека да издигнем ръцете си и нека да водим тия хора в Божието присъствие. Халелуя, шикаралана масана. Даваме ти Божи чест и слава. Издигни ръцете си и кажи: издигаме ръце. Издигаме ръце към те. Обичаме те, Татко. Отдаваме ти Божи. Отдаваме ти Божи. О, Божията сила на това място. Чест и слава. Издигаме ръце. Издигаме ръце към те. Обичаме те, Татко наш. Велик си ти, чудеса извършваш ти. Няма никой като те. Няма никой като те. Велик си ти, чудеса извършваш ти. Няма никой като те. Няма никой като те. Нека да ви кажа това. Вчера вечерта, докато бях на леглото си, Господ започна да ме води в един сън. И в съня бях в автомобил и отивах към събрание. И видях един много интересен завой, едно много интересно място в съня. И просто остана в моя дух и усетих, че Господ искаше да ми покаже мястото, на което ще отида на следващия ден, днес. И сутринта ние служихме в Дупница, имахме прекрасно събрание, Бог се движи толкова силно, но сега, когато идвахме в завоя, аз видях завоя и Бог ми каза: това е мястото на моята слава. Халелуя! Така че тази сутрин ти не си случайно на това място. Тази вечер ти не си случайно на това място, но Господ има в предвид да докосне твоя живот. Господ има в предвид да промени твоя живот, да разтърси твоя живот чрез Неговата сила. И аз знам, че Святия Дух ще докосне тази вечер, халелуя. Това е професионално отклонение. Вярвам, че Той ще изцели тази вечер. Защото Исус е същия вчера, днес и завинаги. Той не се променя. Халелуя! И понеже Той е същия вчера, днес, завинаги, Той ще изцели. Но това, от което Той има нужда, Святия Дух, това, от което Святия Дух има нужда, за да докосне живота ни, пастор Салчо толкова хубаво го каза в началото, за реда и за това, че Святия Дух е дух на ред. Амин? И затова тази вечер, ако искате Бог да се движи на това място, това е единственото условие. Да имате гладни сърца и да бъдете в реда на Святия Дух. Не искам хора да влизат и да излизат. Не искам хора да се движат там около вратата. Ако може да има един разпоредител там, който да внася ред, ще бъде прекрасно. Сега не е време, даже тук наоколо на сцената, около сцената, сега не е време да говориш с човека до тебе. Ще си говори с човека до тебе после. Сега е време, в което Бог ще говори на тебе. Време, в което Бог ще докосне тебе. И време, в което Бог ще промени, ще разтърси твоя живот чрез Неговата сила. Тая вечер ти ще срещнеш личността на Святия Дух. Ти ще го срещнеш толкова реално, колкото никога преди не си го срещал. Защото Той ще се открие на това място тази вечер и ще бъде прославен на това място тази вечер. Амин? Но преди да влезнем в Словото и това, което искам да споделям с вас, можем ли да ръкопляскаме на Бога за всички тия пастори? Прекрасни пастори, прекрасни служители на Бога. Нека да ги окуражиме. Слава на Бога за тях. Халелуя! И сега ръкопляскайте за Исус Христос, който е пастира на пастирите. По-добре, по-силно за Него, да. Защото Той е най-достойният да приеме слава. Амин. Халелуя, халелуя, халелуя. Искате ли още малко да се покланяме на Бога, преди да влеземе в Словото и след това да влезнем в чудесата на Бога? Амин. Нека да издигнем ръцете още веднъж, да затворим очите си. И аз обичам да казвам, че когато ние издигаме ръцете си, ние не го правим просто за да покажем колко сме харизматични. Когато ние издигнем ръцете си, ние издигаме ръцете си, защото това е интернационалният знак за предаване. Това е толкова силно.
Ти издигаш ръцете си към небето и кажеш: Господи, предавам се на Твоята сила, предавам се на Твоята власт, предавам се на Твоя авторитет, предавам се на Твоя мир, предавам се на Твоята мъдрост. Издигни ръцете си точно сега. На балкона също издигнете ръцете си. О, Святия Дух иска да ни докосне тази вечер. Халелуя! Даваме Ти почет нежно. Отдаваме Ти почет, Чест и слава. чест и слава. Издигаме ръце. Издигаме ръце към Те, обичаме Те, Татко Даваме наш, Ти почет отдаваме Ти почет, Чест и слава. чест и слава. Издигаме ръце. Издигаме ръце към Те, Обичаме Те. обичаме Те, Татко наш, велик си Ти, чудеса извършващи, няма никой като Те, няма никой като Те, велик си Ти, чудеса извършващи, няма никой като Те, няма никой като Те. Слава, Издигни ръцете си и пей слава. слава, Слава. слава на Христа. О, Рамасандара Лалабахая. Слава, Слава. слава, Слава. слава на Христа. Ти си чудесен. Нежно, Ти си чудесен. Ти си чудесен и достоен за хвала. Там на своя трон принасяме Ти жертва на хвала. Пред святия Ти трон. Пред святия Ти трон. Нежно, Ти си чудесен. Ти си чудесен и достоен за хвала. Там на своя трон принасяме Ти жертва на хвала пред святия Ти си чудесен, нежно. Ти трон. Цялата зала, нежно, Ти си чудесен. Ти си чудесен И достоен за и хвала. достоен за хвала. Киенте риди ала масандара Лалабахая. На своя трон Принасяме Ти жертва на хвала. принасяме Ти жертва на хвала Пред святия Ти трон. пред святия Ти трон. Халелуя. Божието присъствие е толкова силно на това място. Халелуя. Аз просто усещам как Божията слава започва да изпълва този храм. И Господ започва да ме инструктира и ми казва, че тая вечер ще говоря кратко, но ще стоим в Неговото присъствие и ще получаваме Неговата сила тая вечер. Амин. Така че много нежно, въпреки че имате шумни столове, може да седнете внимателно в Неговото присъствие. Всичко се случва внимателно в присъствието на Бога. Епископи, искаш ли да се преместиш заедно с тях, да сте така? Халелуя! Перфектни сте така. Ти си чудесен И достоен за хвала. там на своя трон. Там на своя трон Принасяме Ти жертва. Затвори очите си и просто му се покланяй. Ти жертва на хвала пред святия
тая вечер аз искам да ви говоря накратко за Святия Дух. За най-прекрасната личност, която някога може да докосне вашия живот. И започвайки, ако носите Библиите си, може да ги отворите на Йоан. Евангелието според Йоан, това е в Новия Завет, както повечето от вас със сигурност знаете. И тая вечер ще четем малко от 14 глава на Йоан. И след това ще продължим да четем още малко от 16 глава на Йоан за работата на Святия Дух в нашия живот. Знаете ли, християнският живот се обезсмисля без Святия Дух. Ако един вярващ човек няма присъствието на Святия Дух и няма лично взаимоотношение с Святия Дух, той не се отличава от никоя друга религия по света. Единственото нещо, което прави нас като вярващи различни, е Святия Дух. Личността на Святия Дух. В Библията ние виждаме различни проявления на Святия Дух. Ние виждаме, че Святия Дух е като вятър. По някой път виждаме, че Святия Дух, както на денят на Петдесятница, той падна като огън. Преди това ги посети като вятър. По някой път ние четеме, че Святия Дух е като реки от жива вода, защото Исус каза, че реки от жива вода ще потекат от отровата ни. Амин! По някой път ние виждаме, че в Библията пише за Святия Дух като, както казах, огън, който пада от небето. Друг път ние четем за това, че Святия Дух дойде в живота на Исус под формата на гълъб. И всичко това обаче са проявления на Святия Дух. Това не е самата личност на Святия Дух, това са различни проявления на Святия Дух. Кажи проявления. Това е все едно да кажете, че само защото аз имам това сиво сако, аз съм сиво сако. Само защото аз имам този часовник, аз съм този часовник. Не, това е нещо, което аз имам, това е нещо, което аз проявявам, но аз съм личността Максим Асенов. И ти можеш да познаваш сакото, да си виждал сакото, ти можеш да си виждал часовника, можеш да си виждал обувките, можеш да си виждал панталона, но това не значи, че ти си познал личността на Максим Асенов. За да ти да познаваш личността на Максим Асенов, ти трябва да имаш взаимоотношение с личността на Максим Асенов. Да разговаряш с тази личност, за да знаеш кой е той. Иначе всичко, което знаеш за него е как изглежда, как се проявява в различни моменти, как може би ще реагира, но ти не познаваш самата личност. И ако ние не познаваме Святия Дух като вярващи, нашия християнски живот става безсмислен и безсилен. Кажи: без Святия Дух аз нямам никаква сила. Кажи: без Святия Дух аз нямам никакъв живот. Кажи: без Святия Дух аз съм просто кивал, що дрънка. И меч, що дрънчи. Хората казват: о, това е ако нямаш любов. Да, но ние никога няма да имаме любов, защото Божията любов се изля в сърцата ви чрез Святия Дух. И ако нямаш Святия Дух, няма как да имаш Божията любов. Няма как да имаш любов без Святия Дух. Ако имаш любов без Святия Дух, тя е неправилен вид любов. Единствената истинска любов, агапе любов, безусловна любов, да обичаш без условие, идва от твоето познаване на личността на Святия Дух, който е Бог. Святия Дух е присъствието на Бог. Той е Бог с нас. Когато Исус дойде на земята, Той освободи измерението на Емануил. Кажи: Емануил. Измерението на Емануил е, че Бог дойде да бъде между нас. Бог дойде да бъде с нас. Бог дойде да ходи с нас. Той стана като един от нас. Но вижте какво казва Исус в 14 глава на Евангелието според Йоан 16 стих. И аз ще поискам от Отца и Той ще ви даде друг утешител, за да пребъдва с вас завинаги. Духът на истината, когато светът не може да приеме, защото не го вижда, нито го познава, вие го познавате, защото Той пребъдва във вас и с вас ще бъде. Няма да ви остави сираци. Той ще дойде при вас. Кажи: Той ще дойде при мен. Кажи: тази вечер Той ще дойде в мен. Кажи: тази вечер аз ще срещна личността на Святия Дух. 26 стих казва: и утешителят Святия Дух, когото Отец ще изпрати в мое име, Той ще ви научи на всичко и ще ви напомня всичко, което съм ви казал. О, халелуя! Това е толкова прекрасно.
Ние като хора забравяме често, ние като хора може би прочитаме част от Словото и след това забравяме какво сме прочели. Имаме определен разговор, след това забравяме какво сме говорили. И по някой път ние даже можем да забравяме думите на Исус. По някой път ние можем да забравим това, което Исус ни е казал. Аз когато си чета Библията, си подчертавам, за да не забравя откровенията, които получавам. Когато си чета Библията, аз си водя записки, за да не забравям откровенията, които получавам. Обаче, знаете ли какво? Ако аз имам силно взаимоотношение с Святия Дух, може и да не ми се налага да си водя записки чак толкова, защото Святия Дух ще ми напомни всичко, което Исус е казал, всичко, което Исус е направил, всичко, което Исус е научил. Той ще ме води във всяка истина. Погледни човекът да им кажи, имаш нужда от Святия Дух. Кажи му, имаш нужда от Святия Дух. Кажи, без Святия Дух не ставаш. Вижте какво се казва в 16 глава на Евангелието според Йоан 7 стих. Обаче аз ви казвам истината, за вас е по-добре да си отида. Чакай малко. Може да спреш. За вас е по-добре да си отида, Исус каза на учениците. Сега аз имам проблем с това. Какъв е моят проблем? 3 години Исус ходи с учениците. 3 години Той проповядва заедно с тях. 3 години учениците бяха неотлъчно до Него. Те пътуваха с Него. Спяха в една и съща къща. Хранеха се с една и съща храна. Постоянно имаха взаимоотношения с Исус. И накрая на тия 3 години Исус поглежда учениците и им казва, по-добре е да се разделим. Представяте ли си това? Той ги погледна и им каза, за вас е по-добре ние да се разделим и аз да отида при отца ми. Защо? Защото ако не отида, утешителят няма да дойде при вас. Но ако отида, ще ви го изпратя. И той, когато дойде, ще обвини света за грях, за правда и за съд. За грях, защото не вярват в мене. За правда, защото отивам при отца и няма вече да ме виждат. И за съд, защото князът на този свят ще бъде осъден. Знаете ли, ние често страдаме в църквите, защото имаме воюване с дявола и изглежда по някой път, че той побеждава в битки, които ние би трябвало да побеждаваме. И единствената причина да имаме вярващи, които са победени от депресия, единствената причина да имаме вярващи, които са победени от болести, единствената причина да имаме вярващи, които живеят в бедност и в финансова липса е следната. Няма кой да осъди княза на този свят в тяхния живот. Единствената личност, която може да спре княза на този свят в твоя живот, да спре този, който краде от твоя живот, да спре този, който разболява твоя живот, да спре този, който лъже твоя живот, да спре този, който прави раздор в твоя живот, да спре този, който прави раздор в твоето семейство. Единствената личност, която може да осъди този княз, е Святия Дух. Присъствието на Святия Дух е моменталният съд за всяка демонична сила. Присъствието на Святия Дух е моменталният съд за всяка болест. В момента, в който Неговото присъствие дойде силно и е проявено, всяка болест е осъдена. Всяко проклятие трябва да се махне, защото в Неговото присъствие князът на този свят е осъден. Затова тази вечер, когато Неговото присъствие дойде, ти ще бъдеш изцелен, защото в Неговото присъствие няма болест. Затова тази вечер, когато Неговото присъствие удари това място, ти ще бъдеш възстановен, защото в Неговото присъствие няма болест. Затова тази вечер, когато Неговото присъствие удари това място, ти ще бъдеш свободен от депресия, защото в Неговото присъствие няма никаква депресия. Неговото присъствие е пълно с радост, мир и правда в Святия Дух. Халелуя! Нека ръкопляскаме на Бога! Кажи Святия Дух. Кажи Святия Дух. Ще осъди дявола в моя живот. Кажи Неговото присъствие е моменталният съд на Бога върху демоните. Халелуя. Кажи Халелуя. Кажи Халелуя. И вижте какво казва Исус. 12 стих. Имам още много неща да ви кажа, но не можете да ги понесете сега. Той не им каза, че не може да ги чуят сега. Той не им каза, че той не може да им ги каже сега. Той им каза, аз искам много да ви кажа сега, но ако ви ги кажа сега, няма да ви ползват.
Ако ви ги кажа сега, вие не можете да ги понесете. Ще бъде като да дам 200 килограма на едно 8 годишно дете да ги носи. Ще бъде като да взема една щанга от 150 кг, да взема тази щанга и да отида при някое 5 годишно дете и да му я дам в ръцете. И да му кажа, давай сега, дигни това. Ще бъде като да пусна някаква тежест върху незряло бебе. Колко от вас разбират, че това ще го унищожи? Исус им каза, ако аз ви кажа някои неща за царството, които сега искам да ви кажа, те ще ви съсипят. Вие няма да можете да живеете с тях. Няма да можете да ги проумеете. Обаче какво ще стане, когато дойде Святия Дух? Имам още много неща да ви кажа, но сега не мога да ги кажа, понеже няма да ги понесете. 13 стих. Но когато дойде онзи, Духът на истината, той ще ви опътва във всяка истина, защото няма да говори от себе си, но каквото чуе, това ще говори и ще ви известява идните неща. Халелуя! Исус каза, аз сега има неща, които ако ви кажа, не може да ги понесете, но когато Святия Дух живее във вас, няма откровение, няма знание, няма разбиране от Божието Слово, което Бог да не може да ти открие, защото същия Дух, който живее в Бога, е същия Дух, който живее в тебе, същия Дух, който възкреси Исус Христос от мъртвите, е същия Дух, който ще възкреси твоето мъртво тяло тази вечер и ще му даде здраве, изцеление и свобода чрез кръвта на закланото агне. Халелуя! Халелуя! Кажи в присъствието на Бога. Кажи в присъствието на Святия Дух. Аз съм напълно свободен. Кажи няма тайна за мен. Кажи Божието Слово се открива в присъствието на Бога. Едни и същи хора четат една и съща Библия и едни хора имат много откровение, други хора нямат откровение. Мислили сте си за това? Защо, брат, еди, кой си чете Библията и изведнъж някакви неща почват да идват от тая Библия, почва да говори някакви проповеди, излиза брат Салчо, прави някаква проповед. Сърджа Елкавка и боже. Да, нали, излиза някой и казва, той откъде знае? Виж какви неща разбира, ние що не ги разбираме? Как така той вижда това в този стих, аз не го виждам? Как така той знае това в този стих, аз не го знам? Нека да ви кажа тайната. Святия Дух е автора на тази книга. Това е все едно аз да напиша книга и да не знам какво съм написал в моята книга. Това е все едно аз да си напиша автобиография и ти да дойдеш при мен и ми кажеш, какво стана еди, кога си и аз да ти кажа, не знам. Нали? Това трябва да е някоя друга личност. Обаче Святия Дух е автора на тази книга. Святия Дух идваше върху пророците и те я пишеха тази книга. Святия Дух идваше върху патриарсите и те пишеха тази книга. Святия Дух е автора на тази книга. Когато ти четеш тая книга, ако ти си изпълнен със Святия Дух, ти четеш книгата заедно с автора. И той може да ти каже всяка тайна между редовете на тая книга. Служители идват при мен някой път, като правя някой семинар или някоя поредица, пастори и служители и ми казват, кого си слушал? Без майтап. Идва при мен, пастор, примерно 30 години е бил пастор, идва при мен и ми казва, къде слуша тази проповед ти? Къде знаеш това? Аз ги гледам и не мога да ги разбера. Гледам ги така, като теле в железница. Правя Бенджи кучешкия поглед. Кой вика ти каза? Кой те научи на тая истина? И аз си почвам да си спомням същите неща, които казаха на Исус. Кой му е казал това? И викат за Исус, кой му казал това? Откъде го знае? Нашите равини говорят, ма не ги знаят тия неща. Стоят хората. Кой му каза това? Следващото нещо, което обикновено казвате, някак си като говориш, нещо ме караме да те слушам, някакси власт, има някаква власт. И аз си викам, точно така казваха на Исус, този е някой, който говори с власт, този е някой, който говори с сила, този е някой, който трябва да чуеш. Но дори Исус, самия Исус, нямаше как да бъде Исус Христос,
без наличието на Святия Дух в неговия живот. Той не направи нито едно чудо, докато Святия Дух не го посети на реката. Той не изпроповядва нито една проповед, докато Святия Дух не го... Какъв е този урок? Това е урок за всички пастори и проповедници. Ако не си помазан от Святия Дух, намери си друга професия. Чухте ли ме, приятели? Ако не си помазан от Святия Дух, намери си друга професия. Ако не познаеш Святия Дух, намери си някакво друго нещо, което да правиш. Защото тая работа е за тези, които са изпълнени със Святия Дух и със сила. Халелуя! Исус, Сина на Бога в плът, не можеше да направи нито едно чудо, докато Святия Дух не дойде в живота му. Той не можеше да възкръсне от мъртвите без Святия Дух да го възкреси от мъртвите. Как Исус възкръсна от мъртвите? Бог изпрати Святия Дух в ада. Стига бе. Да, Бог освободи присъствието на Святия Дух заради кръвта на Исус, защото Святия Дух винаги следва кръвта. И когато кръвта на Исус стана заплата за нашия грях, Святия Дух последва тая кръв до ада. Последва я до самия Исус Христос и каза: ти не би трябвало да бъдеш тук. И пусна една бомба от Божията слава в ада. Да, и ада експлодира от Божията слава. Това беше най-големия автогол на дявола. Беше, че вкара Исус в ада и че позволи на Святия Дух да стигне до тялото на Исус. Защото в момента, в който този дух докосна тялото на Исус в гроба, в момента, в който този дух слезна в ада, той накара ада да експлодира, той накара ада да бъде разрушен и освободи Исус от примките на смъртта, за да Исус да дойде и ти даде власт над всяка сила на дявола, да ти даде власт в Неговото име, за да каквото вържиш да бъде вързано и каквото развържиш да бъде развързано. Святия Дух направи това. Кажи: Святия Дух. Апостолите толкова отчаяно се нуждаеха от Святия Дух. Те преживяха Петдесятница, нали знаете? На деня на Петдесятница Святия Дух се изля върху тях. Обаче те преживяха Святия Дух и малко по-напред, няколко глави по-натам в Деяния на апостолите, те казват: о, нещо се уморихме. Айде пак да се съберем и пак да преживеем Святия Дух. Пак да срещнем Святия Дух. Ти можеш да срещнеш Святия Дух. Лично. Реално. Да го срещнеш. И той да промени живота ти. Защото само той може да промени живота ти. Знаете ли какво ме изумява? Учениците бяха 3 години с Исус и Петър пак се отрече. Бяха 3 години с Исус и Юда Искариотски пак го предаде. Бяха 3 години с Исус и Тома все още се съмняваше, че Исус може да възкръсне от смъртта. Бяха 3 години с Исус и учениците му казваха: може ли да ни покажеш Отец, да видим Бога? 3 години бяха с Исус и нямаха постоянна промяна в живота си. 3 години с Господ Исус Христос и нямаха промяна в живота си. Знаеха Словото. Исус им беше открит отвън. Имаха измерението на Бог с нас. Кажи: Емануил. Бог с нас. И нали ние сега по някой път пеем: Емануил, Емануил. Ма ние не трябва да пеем Емануил. Емануил си е Емануил. Бог е с нас, да. Но Исус не дойде на тази земя само за да бъде Емануил и да бъде с нас. Ако беше дошъл само за да бъде Емануил и да бъде с нас, нямаше да умира. Само ще да е с нас. Да. Но Исус умря, за да Бог да не е само с нас, а същия Дух, който възкреси Исус от мъртвите, да живее в нас. Кажи: Святия Дух. Кажи: Святия Дух. Кажи: Святия Дух. Кажи: Святия Дух. Аз няма забравя, когато аз за първи път срещнах Святия Дух. Бях на 13 години. Беше толкова силно. Никога през живота си няма го забравя. Бях на това събрание и бях там, Максо.
Защото имаше пица. Хубава, вкусна пица. И беше младежко събрание и имаше пица да има на това събрание. Сега някои от вас ще искат да се приберат вкъщи да ядат пица. И чакате да свърши събранието. И аз отидох там заради тая пица, защото ми се ядеше пица. Много просто, нали? Отидох на служба заради пицата. Колко си плъцки. Нали? Виждам, някой от вас ме гледате. Колко си плъцки. Не само с хляб ще живее човека. Да, так, разбира се, трябва и пица, трябва и пържоли, трябва салати, суши. Но аз отидох заради това и просто съм честен с вас. И ако искате да преживеете Святия Дух, едно от най-важните неща е да бъдете искрени с Него, да бъдете директни с Него, да бъдете честни с Него, да бъдете себе си пред Него, не да идвате пред Него и да слагате някаква религиозна физиономия. О, девла! Дори аз мога да видя това, като си фалшив. Не дай да бъдеш фалшив, бъди ти, бъди истинския ти. Когато си истинския ти, Святия Дух ще бъде истинския той. Колко е семпло това? И аз отивам там да има заради пицата и накрая, преди да стигнем до същината на нещата, което беше пицата, пастора вика, искам да се моля за хора. И аз си мислех сигурно, че ако изляза отпред, ще получа 2 парчета. Викам, трябва да изляза. Викам, заслужах си. Сега ще му позволя да си сложи ръката на мен, ще изям още едно парче. Алелуя! Бог дал, Бог взел. Благословено да името Господне. И викам, окей, излизам да получа двоен дял от пицата. Не знаех, че ще получа двоен дял от помазанието. Мислих, че ще получа двоен дял от пицата. Може би някои от вас са дошли тук тая вечер с неправилните причини, спокойно, всичко е наред. Вместо да получите двоен дял от това, което вие искате, Бог ще ви даде двоен дял от помазанието тая вечер. Особено тия от вас, които са дошли от други градове, Бог ще ви помаже тая вечер заради това, че сте дошли до тук и ще получите двоен дял от помазанието, не от пицата. Защото няма пица. Иначе и пица бих ви дал, добър човек съм. И излизам отпред. Нали? Излизам отпред. Излизам. И си мисля, пицата идва скоро. Излизам отпред. Заставам. Нали? Дигнете си ръцете, затворете си очите. Покорен съм, трябва да ям пица. Човека минава, моли се за един младеж, всичко окей. Моли се за втори младеж, всичко окей. Моли се за трети младеж, всичко окей. И лека по лека вече стига към мене. Аз вече усещам вкуса на пицата. Обаче, докато се приближаваше към мене, тая вечер някой от вас ще усетят това. Започнах да усещам тая топлина, как се едно прави крачка към мене. Някой от вас ще усетят тая топлина, която хората усещат в събраната топлина, енергия, изцеляват се, туморите им падат. Всякакви такива неща, да. Защото Святия Дух идва. И започна да се едно да идва към мене и започнах да усещам тая топлина, която идва към мене. Знаех, че не е от пицата. И нещо се... Викам, какво е това сега? И аз гледам и той идва към мен. И аз не разказвам това често, обаче си дигна ръката така и ще си полага ръката. И аз стоя така. Ще си полага ръката на мене. Ела за малко да ми покажа. Аз съм застанал отпреде, не съм толкова висок, колкото него, естествено. И той си дига ръката, да си я положи на мен ръката. И както стоя така, ме си мога седнеш. Както стоя по този начин, и той е проповедник от Гърция, той сам е приятел, Ставрос Игнатиев се казва. Си дига ръката и ще си положи ръката на мен. И аз усещам тази топлина, вече знаех, че нещо става с мен. И изведнъж, както си дигна ръката и видях като едно облаче. Облаче. Бял облак. Нали помните, казах ви за проявлението, че не е личността. Това беше проявлението, което аз видях. Като един бял облак. И вътре в този облак имаше като гръмотевици. Вътре в самия облак. И знаеш ли какво стана, епископе? Както си дигна ръката, той облак се едно направи. Ей така, няколко пъти. И аз гледам така. И после мина през мен. Не знаех какво е да падаш в духа,
бях малко момче, не съм бил на служби да виждам какво става, никой не ме хвана. Не беше такова събрание, беше събрание за бица. Но когато Бог иска да те докосне, няма значение за какво си отишъл, Той ще се добере до тебе. Той ще си сложи ръцете на тебе. И като това нещо ме докосна, пасторе, усетих като че ли някой, който много му обича, ме прегръща. Обаче прегръщаше всяка клетка в моето тяло. Всяка частица от мен, до ногтите ми, все едно прегръщаше цялото ми същество, беше в това присъствие. И все едно ме блъсна нещо супер мощно, супер силно. Не беше лошо, беше хубаво, но беше толкова масивно, реално. Просто пуф! И започнах да усещам това като електричество, което просто не знаех какво става с мене. Бях на 13 години, Диме, не знам какво става с мене. Започнах да плача, отварям си очите и съм на земята. Половин час не мога да спра да плача, не мога да се успокоя, не знам какво става с мен. Една жена дойде при мен и ме прегърна и ми вика: днеска Бог те докосна. Това е силата на Святия Дух. Святия Дух днеска те докосна. Ти никога няма да бъдеш същия. И от тогава никога не съм бил същия. Прибрах се вкъщи, отворих си Библията и същата тази топлина дойде в стаята ми, епископ. И започна да ми показва, аз си чета нещо и той започва да ми показва неща, и да почне да ми говори. Ето, отворих си сега Битие и си чета Битие и той ми казва: ето виж тия 3 думички, искам да ти покажа. Искам да ти покажа 3 думички. Излез, погледни и повярвай. И започва да ми говори: излез, погледни и повярвай. И почва да ми говори: излез от твоите ограничения. Аз ти извиквам извън твоите ограничения. Аз съм неограничен Бог. Живеех без електричество по това време, живеех без вода в нас. Зимата нямаше ток и понеже нямаше ток, нямаше топлина, всички тръби бяха замръзнали. Аз бях на 13,5-14 годишна възраст и живеех сам. Хората сега виждат това служение, което Бог ми е дал, което ме е завело до 10 нации по света и си мислят, че е било лесно. Не винаги е било лесно. И сега не е лесно. Но е много хубаво. И се завивах с 6 одеяла. Не се шегувам, 6 одеяла, толкова беше тежко, не можех да се завъртя вечер. И трябваше да ходя на училище сутрин, нямах аларма, нямах пари да си купа такова нещо. Обаче казвах: Святи Душе, може ли да ме събудиш утре в еди колко си часа? И ето сутринта усещам как тази топлина се едно влиза през стаята ми и започва да докосва от краката ми нагоре, се едно ми прави така. И аз си отварям очите, ставам, оправям се, излизам навънка, питам колко е часа и е точно толкова часа, колкото съм помолил Святия Дух да ме събуди. За да стигна на училище. Започна да ме води, хора, казвам ви, започна да ме води, върва си по улицата и изведнъж усещам как ми казва: завий наляво. И аз викам: окей, завивам наляво. И ми казва: завий надясно, и завивам надясно, завий наляво, завивам наляво. О, пари пред мене! Боже, благодаря ти, вземам тия пари, отивам на училище, нямаше кой да ми даде пари. Святия Дух ме водеше при парите. Амин. Не се шегувам. Започна да става толкова реално. Аз на 15 години бях самостоятелен, живеех сам. Той промени живота ми. Той изцелява болните в събранията. Той възстановява хората в събранията. И бях объркан като малък и си казвах: о, виж, аз съм циганин. Израснал съм без баща. Какво може да стане от мен? И вечерта аз стоя, съм се завил с 6 одеяла и Святия Дух идва при мен и ми казва: Максим, ти ще проповядваш по целия свят. Ще изцелявам болните. Ти ще гониш демони, ми каза. Първи път, когато Бог почва ми говори това, аз викам: да. Как ще стане това? И после ми каза: ще бъде свръхестествено. Ще бъде свръхестествено. Ще бъде свръхестествено. Няма да бъде естествено, Максим, ще бъде свръхестествено. Няма да бъде човешко, ще бъде божествено. Как, Боже, искам да ми дадеш
мото за моя живот. Искам да ми кажеш какво искаш да направя с моя живот. За какво и как? Не знам. Бях на 14-15 вече. Викам, искам да ми кажеш какво трябва да направя. Какво? Дай ми основа за моя живот. И един ден лежах в нас. Цял ден бях чел една книга. Казва се Божиите генерали. И чете тая книга на Робърт Слирдън. И по едно време викам, ще легна да поспа. И заспивам. Интересно ли бе да ви разкажа ли тази история? Заспивам и в съня си започнах да виждам този сън. Видях един млад проповедник, 20 плюс години, проповядваше в една много красива аудитория, в много красива църква, много красива зала. Не споделям това видение често, но тази вечер Святия Дух ми дава свобода да го споделя с вас. Аз бях на 14 тогава, епископ. И виждам това съновидение, виждам този сън. И виждам един млад човек проповядва, не чувах звук, само виждах, че проповядва. И тогава още нямаше на български такива, но държеше в ръката си златна Библия. С такива страници, позлатени. И държеше в ръката си тая Библия и проповядва в тази сграда. Аз не чувах звук, просто виждах този сън. И цялата зала беше изправена на крака, а този човек говореше нещо. Бог ме призова в този сън, в служение. И както говореше този човек нещо, изведнъж замахна с Библията си и цялата зала започна да пада. Сега, това е много преди въобще да съм чувал за Team Story. Сега, преди да съм чувал за служители, които ходят в това нещо. Първият, който намерих, беше един, който се казва Team Story. Той ми е любимия проповедник. И видях този сън, как тия хора падат и Бог ги докосва и че Бог ги изцелява, когато падат. И не знаех какво означава. Беше странно, защото не знаех какво означава. Не бях виждал такова нещо, не знаех какво означава. И Бог ми каза, словото ми винаги и пази сърцето си и аз ще ти дам това помазание. След година и нещо бях в дома на една жена. Да ви разкажа ли тази история? След това Бог ще ви докосне. Бях в дома на една жена с няколко тинейджери. В момента пиша блог за това, разказвам тази история. И седя, и имаше сигурно, да не преувеличавам, да речем, че бяха 8-9 човека. Може би бяха повече. И трябваше да гледаме 2 видеопроповеди на видеокасетки. Още на първата всички заспаха. И аз си мисля, гледай какви са мързаливи тия. А всъщност Бог искаше да ме хване сам, за да ми покаже нещо. Жената, в чийто дом бяхме, отида в нейната стая, остави нас, тинейджерите, да гледаме тия касетки. Всички заспах, аз стоя сам пред телевизора. Много интересна проповед. Слушах цялата, искам да си пусна още една. Викам жената, тя ми пуска проповедта. Беше много кратка проповед. И до този момент аз не знаех какво означава този сън, който съм имал. Не знаех за какво е, но знаех, че Бог ме е призвал в служение и това беше хубаво за мен. Достатъчно ми беше, че имам общение със Святия Дух. И изведнъж той човек спря да проповядва и започна да служи на хората и те започнаха да падат. И тогава за първи път видях, освен това, което аз бях преживял, аз не знаех, че е нещо обичайно, защото не се случва всеки ден в църквите ни. И видях как хора почнаха да падат под силата на Бога и Бог ги докосваше. И тогава си казах, вау, това съществува, това е нещо реално, не е някаква измислица, която аз имам в моя сън, която просто съм си направил в моя сън. И това беше толкова силно за мен, защото гледах тази касетка и Бог започна да ми говори, Максим, аз ти дам това, за да докосна света с моята сила и за да Святия Дух да стане известен. Святия Дух да стане известен. Защото единствената личност, която може да представи Исус, е Святия Дух. Аз не мога да представя Исус. Аз мога да използвам думи, за да обясня Исус, но тези думи няма да имат никаква сила. Ти не можеш да опишеш Исус. Най-добрият оратор и най-добрият проповедник не може да накара един човек в тая зала. Едно дете, един възрастен човек, един човек, най-добрият оратор не може да накара един човек в тая зала да си представи Исус или да приеме Исус.
Единствената личност, която може да изобрази Исус, да покаже Исус и да донесе вяра в Исус, е Святия Дух. Никой не приема Исус Христос за Господ и никой не нарича Исус Господ, освен чрез Святия Дух. И Бог ми каза, искам да направиш известен Святия Дух, защото Той ще направи известно името на Исус. И името на Исус ще бъде прославено във всички нации. Приятели, аз вярвам, че ние живеем в последното време и вярвам, че Бог има тепърва да излива повече от Неговия Дух върху планетата Земя. Бог ми говори наскоро и ми каза, Максим, ти разбираш ли, че сега на Земята има повече помазания от всякога преди? И аз казах, Боже, какво искаш да ми кажеш? И Бог ми каза, виж, когато всичките Божии мъже и жени си тръгват от земята, те не вземат помазанието със себе си на небето, защото на небето няма нужда от помазание. На небето има атмосфера на моето присъствие. На земята има нужда от помазание. Затова кожуха на помазанието, всеки път, когато удари второто небе, когато тръгнат към третото небе, той остава на тази земя. Помазанието беше толкова дълбоко в костите на пророка, че когато хвърлиха един мъртъв човек върху него, той възкръсна от мъртвите, защото помазанието не си отида с него на небето, остана тук на земята. Години след неговата смърт това помазание все още функционираше и Бог започва ми говори и ми каза, Максим, на тази земя в момента има повече помазание от всякога. Има повече знания за Святия Дух от всякога. Затова аз ще излея повече от моето присъствие. Повече от всякога. Такова нещо, което око не е видяло, ухо не е чуло, нито до човешко сърце е дохождало, ще дойде за тия, които обичат Господа. Но ще дойде чрез Святия Дух. И ще дойде чрез хора, които познават Святия Дух. И знаете ли какво вярвам? Да ви кажа ли това? Аз не вярвам, че аз съм единствения призван да прави това. Аз вярвам, че всеки един от нас е призван да прави това. Да, може би не всеки един от нас ще го прави в зала с 500 човека, или както в Самоков 1500 човека, или в чужбина, в Швеция, или в Израел, или където да ходя и да проповядвам. Може би не всеки от нас ще го прави по този начин, но всеки от нас може да познава Святия Дух лично и да го носи на работното си място, да го носи там, където учи, да го носи навсякъде със себе си. И неговото присъствие е толкова реално. Спомням си преди време, бях с двама приятели, които те са невярващи, им говорих за Бога и беше късно вечерта. И аз казах, искате ли се помолим преди да си тръгнем? И те казаха да, и ние се хванахме така. И аз се помолих, казах, Святи Душе, ела, и единия бум падна от едната ми страна, другия почва да се тресе и да реве. И те не са вярващи хора, разбирате ли? И казах, какво става с мене? Какво става единия? Какво става с мене? Какво е това? Аз му казах, това е Святия Дух. Той те докосва. Той докосва живота ти. Точно така. Защо има проявление? Защо по някой път хората падат? Някой ме пита наскоро. Защо хората падат? Защо хората се смеят? Защо хората се тресат по някой път, когато дойде неговата сила? И аз им казвам, защото това е Твореца, който докосва творението. Нали разбирате? Той е толкова силен. Нашият Творец е толкова силен, че той може ето така леко да ни докосне и това за нас, знаете ли какво е? Това за нас е 320 волта. Аз имам чувство, че Бог по някой път прави и така. На събранието ни ние вече сме край. 200, 300, 400 човека. Бам! Всички под силата на Бога. Защото Той сам прави. Даже не е силно. Той нежно само прави така с ръката си върху събранието чрез Святия Дух и вече край, чудесата почнаха да се случват. Но идва време и дори е сега, когато Той няма просто леко с ръката си да мине над нас, но когато Той ще отпечати Неговата ръка в и чрез нас и тая ръка ще се протегне чрез Твоята ръка. Тая ръка ще се протегне чрез Твоята ръка. Амен. Неговата уста ще говори чрез Твоята уста. Неговите очи ще виждат чрез Твоите очи. Неговите уши ще чуват чрез Твоите очи. Там, където стъпват Твоите крака, ще стъпват Неговите крака. Както беше Христос на тази земя, така си и ти в този свят. Защото същия Дух, който направи Исус да бъде Христос, е същия Дух, който прави теб да бъдеш помазан. Нека да се изправим. О, Боже, по-внимателно. Давам Ти хвала, Боже. Давам Ти хвала, Боже. Издигни ръцете си към небето. Халелуя. Давам Ти хвала, Боже, за това помазание. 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 Нежно издигнете ръцете си тихичко,
Също там, на балкона. Няма проблем да сте седнали, просто почитайте Бога, въпреки че там няма как да си изправите въгъла, но почитайте Бога така както сте. Ако искате, може да легнете по лице, няма проблем, но почитайте Бога със сърцето си. Това е най-важното. И бъдете внимателни, стойте малко по-назад, защото по някой път да не трябва да възкресяваме някой като апостол Павел. Издигни ръцете си към небето и кажи Халелуя. Нека нежно да пеем това. Позволи му да те докосне точно сега. Нежно халелуя. Боже, давам Ти хвала за това помазание на това място. Душа на живия Бог, аз те моля да изпълниш тая аудитория със славата Ти. Докосни всяко сърце, моля те, докосни всеки живот. Разчупи всяка окола. Освободи всеки пленник, давам Ти хвала, Боже. Изцели всяка болест, Боже.